Не прави тази грешка. Тя те отдалечава, не те приближава към желания партньор в живота ти. Казвам се Илияна и съм собственик на агенция за семейно ориентирани хора в София Diamond Love. Чували ли сте за синдромът ФОМО? Какво ли пък е това? Това е болестта на нашето време. Не й се поддавай. Със сигурност ти се е случвало неведнъж да започваш нова връзка. В началото всичко е много обещаващо. И при първата трудност, неразбирателство, късаш, хвърляш и си тръгваш. С презумпцията, че там някъде е по-добрият, идеалният вариант за теб. Да, ама не. По-лесно е да се заблуждаваш, отколкото да положиш усилия да разбереш човека срещу теб. Да го приемеш с плюсовете и минусите му. Защото идеални хора няма. Ти също не си, нали? Не пропилявай живота си във вечното търсене. Винаги ще има по-млади, по-красиви, по-интересни личности. Но животът е само един, а годините се изнизват много бързо. Помагаме на хората да открият своят партньор по по-лесен и по-безопасен начин. Ние познаваме лично всичките си членове и съблюдаваме всяка една новосъздадена връзка. А ти какво предпочиташ? Да ти е по-лесно и безопасно или трудно и рисковано? Помисли.